entrepreneur. He's a patriot. Destructive tale of the danger. Играешь с сестрой, как сделал карту. Давай, да, пуснах за малко да вида. Да играш си, стрига като си взема картата. Сериозно ли е? Вижда да вида, какво си записал. Давай, да, пуснах за малко да вида. Да играш си, стрига като си взема картата. Клю, се повторил се чул, къде се повторил се чул? Вижда да вида, какво си записал. Се повторил се чул, къде се повторил се чул? Иначе купи ли си ета игра за онлайн? Колко пари я купи? Иначе купи ли си ета игра за онлайн? Как го направи това, бе? А сингъл ли е са? Да, гледам, не я пазиш. Ела, ты шампион.
че заспим докато заредим. Не за готино. Това ме си компанията, че ми е по-интересна. Да, си пусна бас винучето. Ще вземе и да тръгнем. Това е целта тук, са? И по нов са? Така се вижда, не се вижда колата. Господи Боже. Така. Ева, ладно. Мръвта града беше колата. Че на живо не караш така. GTA 4 имаше такава писта на състезание. С бърза кола за не такъв път.
Ха-ха-ха, Рокуэй. Къде ми се това писна, за кое се прегледа? Лестив и не мога да скочиш на втората платформа и да се задържиш. Пробвай по-висок. Искам това да е първо писта ми по КГ си мина. Тебе пасам ти рейтинга. Искам това да е първо писта ми по КГ. Продължай да се пребиеш, аз си гледам сериала.
За мен този ден първи пис е бил пиян. Затворил, че това ще е забавно. Ми е интересно да изиграем кампанията на Точо. Афа къса малко. Thank you.
Morse Mutual operators are on call right now. Please try again later. Fuck me! What the hell? No way! I'm retinas. You shithead! They love this song. Hey, Sadie. Who could this? Oh, well, yes, it is. Look at some.
conference. Utilizza su 4000 lire lascio per attire, batti il giorno al momento. Mai le scrivo se puoi. Sì, ho preso l'internet. Right now, but only real West Coast shit. Don't call up here with no bullshit. Seawall, homie. Seawall, homie. Hey, the school of old school is in session, y'all. This your boy DJ Pooh. Side door of a moon beam. Don't disappoint your homie. You there.
То преве кафачка да се буркам му спасива живота. Трябва да се оправим да излизам с майка на разходка, а после като се върнем с миното му и да влезем пак. Ти тука ли си въобще? Алло?
Чи си за шофирал май. Готина картинка, бе. Това на... От Наруто. Я, слагай ми. Слави иска да си инсталира програма на компютъра, която да му чисти компютъра. Идеи? А? Еми, какво е, ние ползвахме она, как се казваше, милото дете и ползваше. Дето ти маха там, фрагментира това, онова, правите бокуците и чистят и браузера и в керал. Ленина си я сложи, ама аз не помня как се каже. Я, добре. Али ще се чудо с тебе евентуално по-късно, като се прибера с мен. Имилко. Ако не, утре по същото време. Ти кога си прибираш от това? Чек мото. 7. Добре, значи към 7 ще трябва да влезна в тези. Сила. Чули? Добре, айде. Are disconnected from your channel.